Здравейте отново с въпросите ви, скъпи приятели. Два въпроса, които са свързани с идеите за въвеждане на старт с обърната стартова решетка във Формула 1. Николай Николов първо се интересува от това дали е възможно изобщо това да се случи и как би се развило едно състезание, ако пилотите в средата могат да запазят позициите си, дали по какъв начин да се раздават точки. Наско Атанасов пък пита дали не е по-добре първо да има обърната решетка, която също се говори много за нея, но по-добре да се обръща посоката на движение. Значи първо по идеите за обърната стартова решетка, те станаха много актуални след състезанието в Бразилия, когато от Ферари подеха темата, защото отбелязаха, че след това, което направи Луис Хамилтън, идеите за обърната стартова решетка всъщност съвсем не са лишени от смисъл. Напротив, може да станат много по-интересни състезания, ако по-бързите автомобили са по-назад. Но не мисля, че това ще бъде въведено във Формула 1 в нито един момент, защото то действително противоречи на ДНК-то на спорта, което е най-бързият автомобил, най-бързият пилот в този автомобил да успее да направи някаква феноменална обиколка, да изпревари следващия по бързина изключително добър пилот и да има едно чисто състезание на скорост, а не по-скоро шоу на изпреварване. Това не е характерно за Формула 1. Може би за някакви други серии, окей, но във Формула 1 не мисля, че ще бъде въведено, нито ще бъдат добавени килограми върху един или друг автомобил. Просто такава е визията в спорта в момента. Що се отнася до това дали да се правят състезания в обърната конфигурация на пистата, и това се коментираше, когато имаше по две надпревари миналата година, но няма как да стане заради зоните за сигурност и мерките за сигурност, тъй като примерно предпазните стени са така поставени, че да посрещат удар от конкретен ъгъл, от конкретна позиция. Не може автомобил, ако идва от другата страна, то просто няма нищо да го пази. Така че това няма да спести средства, нали, ако кажем, окей, на тази писта така, пък другия уикенд, логистиката и някои други ресурси могат да се спестят наистина, но няма как да стане във формулата. Във формула Е го правят примерно, в Берлин на Темпелхоф летището, но там самата конфигурация на пистите се прави от Тек Про, могат лесно да се обърнат, скоростите са съвсем различни. Няма как да стане в формулата. Това е по тази тема. Тя може би ще продължи да се върти. Да видим сега до година, ако действително отидем на 6 състезателни уикенда с спринтови състезания. Там как ще се развият нещата? Дали примерно за спринтовите състезания няма да се търси някакъв друг вариант, пък да се увеличат точките, които се печелят в тях? Ще бъде наистина интересно. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.